вечер аз поздравявам всички с Пролетта. Освен, че е една прекрасна изложба, галерия не си позволява да прави такива изложби всеки път. За 15 години това е втората изложба, защото за мен това е изключително голямо предизвикателство, за да приведеш в храм галерията си и да поканиш такива автори, защото дори ми е неудобно, че стоя с гръб към иконите. Чувствам се наистина в такова състояние на нещата, които са показани като в храм. Наистина изложбата съвпадението 22 марта е случайно, но не е случайно, защото предстоят едни прекрасни празници и я посвещаваме точно на тях.